На 1 февруари влиза в сила решение на Министерския съвет, според което всички учащи до 10 годишна възраст ще могат да използват безплатно мрежата на градския транспорт. Новата мярка ще важи до края на годината и за да се възползват от нея, на децата ще трябва да бъдат издадени превозни карти. Карта за безплатно пътуване, съобщиха от Общинската администрация в Русе. Учениците на 10 годишна възраст и студентите редовна форма също ще могат да използват карти на градския транспорт на по-ниски цени. До момента те се возеха за 24 лева на месец, а от февруари ще могат да го правят за 4 лева. Цената важи за всички тролейбусни линии или за една автобусна. За линиите на цялата градска мрежа учащите ще плащат 12 лева, като до момента се заплащаха 45. Помислено е и за пенсионерите. С 40% ще намалее стойността на техните абонаментни карти за разлика от досегашните 20%. Цената на картите им за една линия в автобусния транспорт става 14 лева. Същата е стойността за всички тролейбусни линии. До момента тези карти струваха 18 лева. Същите правила ще важат и за пътуванията в междуградския транспорт в община Русе. Разликата е, че децата до 10 години ще трябва да се закупят билет с нулева стойност. Тепърва предстои да бъдат обявени цените на пътуванията в пътната мрежа между населените места. Тези карти ще се издават от Общински транспорт ЕАД на адрес булевард 3 март 74. Карти за пътуване в градския транспорт се издават в билетния център на община Русе на булевард Скобелев 45. Превозен документ за ученици до 10 навършени години може да бъде взето там след представяне на акт за раждане на детето. Изградените тир паркинги на територията на пристанищен комплекс Русе, които са в района на бъдещия ферибот Русе-Гюргево, са пуснати в експлоатация, видя Русе Медиа. Това е станало още в началото на декември 2022 година. Отворен е нов пропускателен пункт за камиони с и без товари, на които предстои митническа обработка на документи. До сега съществуващият портал на пристанищния комплекс остава за камиони, на които предстои товаро-разтоварна дейност. Тъй като официалното пускане на фериботната линия Русе-Гюргево се забави, е било взето решение да се пуснат за ползване двата паркинга. Те трябваше да поемат трафика от тежкотоварни камиони, на които предстои преминаване през фериботната линия. Двата паркинга са един до друг. Първият е до бариерата и е с капацитет от около 150 тира, като вчера беше пълен на 100%. В непосредствена близост до него, към подхода за бъдещия ферибот, има оформено още едно пространство с по-голяма площ и капацитет за около 200 тира, като вчера сутринта бе запълнен на около 20%. Всички физически и юридически лица, които искат да монтират зарядни колонки за електрически превозни средства на територията на община Русе, ще бъдат освободени от такса за следващите 3 години. Целта на облекчението е създаването на условия за разполагането на повече устройства за зареждане с оглед продължаване на тенденцията за увеличаване на броя на електрическите превозни средства, намаляване на вредните емисии и стимулиране на лицата, ползващи този вид транспорт. Освобождаването от таксата за поставяне на такива устройства за 3 годишен период стана факт след като Общинския съвет гласува направеното от местната администрация предложение за допълнение към наредба номер 16. С направените промени зарядните колонки за електрически превозни средства се приравняват с преместваемите обекти, като за всички други от списъка месечната такса за тяхното поставяне е 32 лева за квадратен метър.
Промяната в наредбата влиза в сила 3 дни след публикуването й на сайта на Общински съвет – Русе. Припомняме, че за собствениците на електрически автомобили, регистрирани в Община Русе, е предвидено да не плаща такса за паркиране с цел стимулиране използването на превозните средства, щадящи околната среда. Това право ще се удостоверява с пропуск, като безплатно ще паркират и хората с увреждания, както и удостоените със звание почтен гражданин на Русе. Талонът за безплатното паркиране се издава от кмета на община Русе или упълномощено от него лице след представяне на молба в свободен текст от собственика на превозното средство, като се прилага копие на свидетелството за регистрация на моторното превозно средство. Предвид особеностите на русенски автопарк и факта, че хибридните автомобили и тези на метан и пропан-бутан също се отличават с по-нисък въглероден отпечатък и значително по-малки емисии на замърсители в сравнение с конвенционалните горива, те ползват 15% намаление на таксата. Процента отстъпка има и при предплащане на служебен абонамент за 6 или 12 месеца от юридически лица. Пореден сигнал с замърсяване в района Дунав мост по протежение на опашката от чакащи камиони подадоха граждани към Русе Медия. По повод вчерашната катастрофа и разпиления товар от Белина, хората коментираха, че по булевард Тутрака на около тировете има спешна нужда от дезинфекция. За съжаление, въпреки многократното почистване от страна на община Русе, проблемът продължава да стои на дневен наред. Поставена е химическа тоалетна, но на видно място няма контейнери за отпадъци. Шофьорите предпочитат да използват край пътната канавка като сметище и гледката там е доста неприятна. Наоколо има отворена опасна шахта и килнат на една страна стълб. От уличното осветление са зееща кутия с кабели, които трябва да се обезопасят. Същевременно се вижда, че са положени усилия районът да се разчисти. Окастрени са клони и храсти и се е появила велоалеята, която е в посока Мартен. Иначе дните, когато има струпване на тежкотоварни камиони, затрудненията заради почиващи водачи си остават. Въпреки предприетите действия от страна на общината и на КАТ, тировете в района спират за почивка на самото платно. Слагат светлоотразителна жилетка на задния край на камиона си, но това не облекчава ситуацията за идващите след тях тирове. Водачите им нямат видимост напред по трасето и не могат да преценят дали, ако тръгнат да заобиколят няколкото спрели камиона, в края ще имат достатъчно място да влязат отново в колоната, без да пречат на движението. Вероятно, проблемът ще се реши едва когато се изградят така чаканите буферни паркинги, чието строителство трябва да стане през тази година. За 26-та поредна година ВМРО Русе ще почете годишната от гибелта на Васил Левски с факелно шествие. Под наслова 150 години без смърти, вечерта на 18 февруари, събота, членове и симпатизанти на организацията ще проведат традиционната си проява, последвана от панихида в памет на апостола пред неговия паметник в парка на възрожденците и поднасене на венец и цветя на признателност.
Факелното шествие е със сборен пункт пред паметника на свободата в съботната вечер от 18 часа и ще следва маршрут от централния градски площад Свобода по улица Петко Д. Петков в посока пантеона на възрожденците до крайната си точка – паметника на Васил Левски. Поканват се съмишленици и граждани да се присъединят към събитието. Присъстващи на паметната церемония ще получат портрет на апостола, подготвен от фондация ВМРО. Обичаят Джамал, който бе представен от фолклорната група на село Кошов, донесе нов златен медал от Международния фестивал на маскарадните игри Сурва в Перник. Той бе отличен в категорията Награда за обучение в традицията, раздел Кукери. Голямо плодородие и берекет има! Ще разрешите ли да го разиграем из вашето село? Ами пашапорт имате ли? Имаме! Я да го видим! Я дошъл и кончал. Е, с този пашапорт и главаме Олашко. Добре. Като минуваме от само българско, ни дадва етос. А пък който не вярва, етос е за него. Разрешавате ли да играем? Разрешавам! Маскарадната игра участва на Сурва от 1991 година и нееднократно е била награждавана от журито. Обичаят е вписан през 2010 година в националната представителна листа на нематериалното културно наследство «Живи човешки съкровища – България». Джамалът е зимна, обредна игра в периода след мръсните дни, изпълнявана от ергени, водени от женен мъж. Заедно те разиграват чучело в животинска форма, наречена татунчо. Играта на маскарадната дружина цели да създаде ред, да подреди света след хаоса, настъпил с края на старата година и с изминалите мръсни дни. Какво ата тук си падна на докторе? Трябва да го прислушам. Само се стои, няма да умине, трябва да му прилием и кръв. Защо трябва? Нулева ли? Се стои же умине ли? Няма да умине, да не сте го призорили, ба! Ама не сте го призорвали, ба! Да сте го приуморили! Не сте? Да сте му дали студено вино да пие. Винто не бе студено, ама котел бе студено. Трябва да му дуна самодиска право под опашката. Учете, да му помогне да ми стане ли? В обрената игра окиченият стъкани кърпи и козец Татунчо е воден от мъж, наречен Хаджи Баба, и е облечен в кожи. Покрай тях играят мъже, чието лица са скрити от маски. Те са направени от кратуни, украсени с кичури от кълчища, а за шарените им носове се използват дръжките на кратуните. Мъжете обикалят ритмично около Татунчо, като пеят песен и размахват дървени саби. Те се удрят по гърбовете, на които имат поставени възглавници от овче кожи.